d'inghia, te va stessa tu man pasinghia, toro givo to sa cana civila, ti lubov de vasti vari, e mi angali ciucide. Amena tărtutele
Свята в душата, Бог извива от небе, тихо шепне в сърцата, ти си Божие дете. Скъпа жертва той направи, даде свой едничък син, нищо друго не оставя, но да му благодари. Спасителю на душите ни, Тебе хвалиме, Теб издигаме. Със духът ми наставлява, прави път ми да вървим. Всяка стъпка благославя, от него ни да не страним. Със словото ни насърчава и дарява благодат. Нищо друго не оставя, да му пееме хвала. Създателю на светове, Боже наш от боговете, Спасителю на душите ни, Тебе хвалиме. Спасителю на душите ни, Тебе хвалиме.
este meu. Ma pirena, ma schitinena, o Iisuse, salvorea vena. Ma pirena, ma schitinena, o Iisuse, salvorea vena. Скитайте при Исуса всички вие лате, не ходете, не скитайте при Исуса всички вие. Благодарина, буде хав тут Ісусе,
tu si an morodel. Sa mutu ke gilabav, to anav me vazav. Akana me gilabav, nisar na manga pespirinav. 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 Chungel nikav ke bi aves ke tu me. Obrečen na givel, bjak bez tep,
но познах те, Боже мой, и сега аз съм твой. Обречен на смърт, бях без теб, обречен на гибел, бях без теб. Познах те, Боже мой, и сега аз съм твой. Ще се славя, Боже мой, ще се радвам, че съм твой. Ще пея алилуя, че умит съм в кръвта. Ще те славя, Боже мой, ще се радвам, че съм твой. Това е празника на всички нас, защото молитвите ни придобиха живот. Аз не знам кои са повярвали, кои не, но няма значение това. Има значение кой е Бог в сърцето ти. Тази вечер, благодаря на Бога, че ми е позволено да изтигам глас на благословение. И те призовавам, брат, по сестра. Моли се. Но не си моли за твоята нужда. Моли се за благословението на това дете. Тук си заради детето. Моли се заради него тази вечер. Тази вечер не заставаш пред Бога. Господи, прости ми, благослови. Не. Господи, какъвто съм, идвам при теб. Знам, че твоята милост е толкова огромна. Ти си се смилил за мен. Но тази вечер издигам това дете пред теб. Ние виждаме сега резултат, нека да продължаваме да виждаме резултат. Защото вие всички знаете,
трудността на брат ми да си видя на сестра ми Силвия. И нека Бог да увеличава радостта им. И ако ще Бог, Божията воля е второ и трето дете. Амин. Алелуя. Това се започва винаги от едно. Никога не достигаме до 10 извънъж. Първо от едно. И ще бъдем благодарни на едното. Бог да даде много хубаво. Така че, нека да се помолим аз. Те така не ми познават, но ще се опитам и Апапо. Апапо? Въобще има от Стара Загора на Вършеца. Така, аз ще помоля брат Панчо, също който е помежду нас, ако има нещо да добави, да каже някой. Не, брат. Да каже нещо. Да поне да си помолиме, да благословим храната и да си хапнем ермин. Дали може? Окей. Стара Загора, като си мисля. И като си справим всички. Боже на силите! Тази вечер е вечер на празник. Този ден е ден на радост. Защото ние всички сме събрани тук да потвърдим радостта на моя брат Веселин. Да потвърдим радостта на моята сестра Силвия. Амен. И на цялото им семейство. Алелуя. Че преди една година ти си им дал рожба. Преди една година ти си ги зарадвал, Боже. Преди една година ти си увеличил. От двама си ги направил трима рожба. Амен. Наистина и днес е време. Ние да издигаме тази рожба пред Тебе. И Господи, ние ти благодарим за това чудесно детенце, което ти до сега си го опазил, до сега си го закрилил, до сега твоите ангели са били върху нея. Но ние ти молим, Господи, нека продължава всичко това. И аз ти моля в името на Отца и Святия Дух, Господи, ти да благословиш това детенце. Тако да й дадеш дълбоденствие. Нека да бъде за радост и щастие на майката и бащата. Нека да бъде за благословение на целият род. Амин. Аз те моля да я пазиш от видими и невидими сили. Винаги и всякога радост и усмивка да блика в лицето ѝ. Алелуя. Там, където стъпи това детенце, то да бъде за благословение. Амин. Аз те моля, Господи, да й дадеш мъдрост и разум в живота ѝ. Нека да бъде жизнено дете. Дете мъдро и разумно. Както за семейството си, така и за народа, Господи. Аз те моля да го употреби за славата ти, чрез нея да изолееш думи на вечен живот. Амин. Ти най-добре знаеш как да се грижи за нея. Така ти моля за брат ми Веселин, Боже. Така ти моля за сестра ми Силвия, Боже. Още повече дай ми единство. Амин. Как ти ги си спрял да ги благославяш, да се грижи за тях. Аз ти моля още повече да благословиш децата им, да благословиш живота им. Боже, нека мъдростта ти да блика в тях. Нека, Боже мой, това, което те говорят, да бъде за благословение на други. Това, което те правят, да бъде за прослава на Тебе. Но винаги и всякога Дух откровява в тях, Боже. Моля Те за цялото им семейство. Моля Те за родините на сестра ми Силвия. Моля Те за родините на брат ми Веселин. Господи, Ти си обещал, че Ти ще благославяш от род в род. И тази вечер ние Ти благодарим за това, че може да бъдем участници в тяхната радост. Можем да бъдем участници в този прекрасен рожден ден. Ние Ти благодарим за храната. И аз Ти моля, това, което Ти са направили с любов, за посрещане на своите си гости, аз Ти моля, Боже, винаги и всякога, да промислиш в техния живот. Моля Ти да благословиш тази вечер, тази храна. Нека да бъде храна, благословена от Тебе. А Ти винаги и всякога да изобилстваш в тях, Господи. Благодарим Ти. Моля Те за това семейство, за този дом. А винаги и всякога, нека Твоите ангели да си грешат за тях, Боже. В думите Боже, ние молим и просим тази вечер, Господи.
И ти благодарим за тях, Боже. И ми твори Исус. Амин. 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 Честито ръден. Хайде, ти благословен. Това, папо! Алло, алло. Алло, алло. Алло, Здраво, Господ, здраве да ти е дава и да стане голем човек. Амин, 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 амин. Ще се хвати. Стане, приятели, не стане добре, да знае, тук се патронаваш. Патрона снимай, много време говориш. Да, жива и здрава рожденичката, Господа, дари се здраве. Ти сам ли си, къде е жена ти? Сам съм, бе, жена съм. Имай тук да види, че имам връга стотинки, я връгам пари. Той бръга стотинки. Тори да се види. Ето, да ми е жива и здрава, Господ, да здраве ти дава. Чакай малко и сега може да я цукаш. Хайде, цукай. Това ма не обичаят, а? Нали трябва да се видят и парите. Боже, как не се видяха парите. Това е имал, бе. Або, бойни, чия черта си на контакта. Айки, ти там чек, айки. Айки. Айде, Маланчо, чичото и от мене. Там, а той се е назад. Ето го. Айде, мамо. Айде, мамо, заповядай. Айде, бъдете благословени. Сега е по-интересно. Искам да го спали на братите си. Браво! Браво!
Я вам устану на вечер. А ты мне чай не подарка. Мы забираем ночью. Нас? У нас? А что почему ты меня зовут? А сам я на руку тут вас. Утримо мне а? Уже не скажи почему? Васи кто? А ведь на Марокко купил. Утащи А что ты про это с нами Джулиан начались? Хайда, хайда, хайда. Да, нас. Ну, ты спил через половину, ты знаешь. Да. А же видел, там ты как-то красиво. За Уилба, за Уилба, за Уилба. Где вот это автомат на левом? За Эдер Харрис. Hai,
Ja vam. Bravo, bravo. Во последно време представите се задаха свои сърни. И разбират и казва Панчо наистина, има някаква тъмна сила, която да спира. Е, ай, на само това. Е, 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 само това. Панчо, когато говорил, е където румънко. Ай, бабе, е дядото на Норделия. Ай, да се чета с консерва. Айде, бамо. Ай, ще се прави, бабе. Ай, да не бабе. Живи, здрави, Бога, благослови. А баба, е? Чакай да раздам бабулите, брат, ти ми се. Ай, пасторе. Само стотинки си ми хвърля, а? Само стотинки. Аз не искам много. Слабо ми трябва. Аз не искам. Опа!
Да, пикава. Те къде са? Те се крият. Давай, камера, ва. Ала, покава годята. Дарение ще има ли? Дарение ще има ли за камерата? Айде! Бог ти даде много здраве, много живот и винаги и всякога Божията ръка да бъде върху нея. Таман беша, май велита. Да ни радва, да идим на сватбата и да видим внуци, правнуци и така. Амин, амин, амин. Да се възползвам, брати и сестри, докато се целуват, аз мога да кажа така. Благодарим на Бога за този дар, защото аз съм свидетел как те плакаха и искаха тебе от Бога. И Бог ги е чул и ги е дарил. Това е голяма радост. Не само на брата може да даде, на всички може да дава Господ. И какво искам да допълвам? Искайте и ще ви се даде. Амин. Бог да благослови моя брат, да благослови моята сестра, да ги държи Господ, докато дойде Той. Амин. Бог да благослови и рожденничката, да расте в мъдрост, да бъде покорна на мама и тати, най-много на Бог. Амин. Бог да благослови всички мои мили брати и сестри. Молим се един друг, за да оцеле. Нашия Господ идва, а Той, щом идва, ние трябва да бъдем готови да го посрещнем. Амин. Вчера пехте много добре. Вчера пехте. Да.
Вчера чета. Събрате там и пеха една песен много хубава. Българска. А не ти га знай ми, ти га пеха там, който от нас не кажа. Има бързи покрай мен, Иисусе. Lice da, Iisus, ochii te-mi
Amin. Ajte valja, svjato togo ime, živim se radvam, posvetilište to se izdigam, ime Boga Boga se izdigam, ime to Isus. Ajte valja, svjato togo ime, živim se radvam, posvetilište to se izdigam, ime Boga Boga se izdigam, ime to Isus. Isuse, za te žive ja tvoja život, za te sam da ti odavam hvala, prove sam za tebe, Isuse, moj pati, Isuse, za te žive ja tvoja život, prove sam da ti odavam hvala. Ingar mandei
тебе взаимно, за всички на земима. Няма никой, като те, Исусе, няма никой, като те, няма никой, като те, Исусе, няма никой. Oh, man.